Започваме с специалните награди. Награда за най-възрастен участник. Баба Стефка от село Полето, 86 години. Награда за най-добре представен сурвакарски обичай. Наградата отива за сурвата в село Крупник. Награда за най-добре представен обичай от обредния календар. Наградата отива в първи квартал, втора група Симитли. Награда трето място за представяне на обредна традиция. Присъжда се на село Полена и Симитли сборна група. Първо място за представяне на обредна традиция се присъжда на село Брежани Стара Сватба. Награда за най-добре маскирана мечка. Мечките на село Черниче. Награда най-добре маскирано мече. Квартал Рано. На тия мечки трябва и мечкар. Най-добре маскиран мечкар. Първи квартал, втора група, Краси. Симитли. Награда за най-добра хореография. Квартал Ураново. Награда за най-оригинална младоженческа двойка. Село Брежани.